Ами, ето сега се намираме в римските терми, т.е. римските бани на Хисаря. И може да видим все още функциониращите малки басейнчета, различни басейнчета, което е много впечатляващо. Тук има една за специалните особи ваничка с 2 или 3 или 4 или може и много повече, но една малка вана. Това е много голямо басейнче с едни съоръжения, които не са ми много ясни за какво са, но ще разучим и ще разберем. Защо голямо удоволствие и изкушение още сега да влезе човек вътре. Тук има още една малка ваничка, с която започнахме. И тази ваничка също е много атрактивна. С едно лъвче, което изпуска минерална вода. Така правят лъвовете, ако не знаете. От едно място влиза и от устата излиза. Та, ето това е следващата интересна одая. Имаме запазени плочи по земята и тук една настилка, която вероятно също е запазена, част от стена. И може би са съблекалните или масажорни